Община Ямбол подписа договор за изпълнение на одобрения вече проект, предвиждащ цялостно модернизиране на централните пешеходни зони в града. За реализацията на проекта осигуряване на устойчиво и интегрирано развитие, чрез обновяване и модернизиране на градската среда в община Ямбол, защитен по оперативна програма регионално развитие, ще бъдат отпуснати близо 5 милиона лева. Пълната промяна на Ямболския център ще започне с основна реконструкция на централния площад между общината и читалище Съгласие, улица Георги Сава Раковски от улица Преслав до площад Освобождение, както и района около Безистена. Проектът предвижда площадът между общината и читалището да запази функцията си на основно място за провеждане на мащабни общоградски събития. Зелените площи по улица Раковски, в участъка от общината до библиотеката, ще бъдат разширени, като около тях ще се обособят места за сядане. Зелените и цветни площи са основен мотив и в проекта за благоустрояване на пространството около Безистена. Специални настилки ще наподобяват релсите, върху които ще бъде разположен макет на конския трамвай, емблематичен за града през първата половина на 20 век. Проектът предвижда да бъдат обособени общо 5100 квадратни метра зелени и цветни площи. Ще бъде положена нова настилка на терен от 24 400 квадратни метра. Уличното осветление ще бъде реконструирано. Едновременно с това са одобрени за финансиране още 10 обекта на обща стойност близо 4 милиона и 700 хиляди лева, които се отнасят до възлови участъци от централна градска част. Те надграждат предстоящото обновяване на пешеходните зони, както и вече изпълнения проект на община Ямбол за обновяване на градския парк и парк Боровец. Допълнителното финансиране ще бъде осигурявано поетапно при условие, че се освободи финансов ресурс по оперативна програма регионално развитие или бъдат пренасочени средства от други програми.